Преди първият учебен ден всички пешеходни пътеки към училища трябва да са прясно боядисани. Децата да ги виждат отдалече и да внимават при пресичане. Полагането на хоризонтална маркировка е възложена на трима работници от Общинското предприятие Комунал Ефект. След подновяването на пътеките около училище Славейков, те ще се заемат и с подстъпите към средното училище Свети Климент Охрицки и Спортно училище. Така до първия учебен звънец и по маркировката трябва да се разбере, че децата тръгват на училище и трябва да ги пазим на пътя.